Здравейте хора, аз съм Марто БГ и ще ви покажа сега няколко нови изненади в Clash Royale. В нов клан съм, БГ играките са пиши, те така. Вече съм 8 левел, имам така наречените чаленджи и вижте. Аз съм 7 арена, тук имам един силвър за отваряне и вижте, имаме 2 легендарни карти. Пък преди нямахме и една. Първата, която ми се падна, беше Майнър и след това ми се падна Инферно Драгана. Както виждате, тук имаме една оферта, обаче за 6-та арена, иначе щях да я купя. Е за 6-та арена и затова няма да я купя. Иначе щях да я купя. Ето вижте, имам дори клоун, който е от 8 арена. Спечелих го от чаленджа на Лиса клоуна. Не съм играл чалендж с Royal Junk, защото са напразно похарчени джемове. Няма го апгрейдвам никога, докато не го вдигам на макс левел. И тук виждате какви карти имам. Малко са ми картите. И, както казах, спечелих 2 легендари. И двете от Клан Чест. И двете са от Клан Чест. Ето това ми е дека, не кой знае какво. Giant, Принц и Балон. Те са танковете, така да кажем. Wizard е като защита на танк, зато и го използвам, пък клоуна го използвам за увеличаване на атаката. Скитармито за защита го използвам, както така Инферното. Инферното понякога го използвам за атака. Майнъра, например, ако стане колко си демидж, мъничко, 160 и няколко, не се знае колко демидж ще стане и ако стане малко демидж, аз не го просто хвърлям, нали, слагам го. Нека отворим Silver Chest-а. Няма са падне, кой знае какво, сигурен съм. Какво да са падне. Добре, и той ми хареса Елит Барбарианс. Нека изиграем 2 в 2. Едно 2 в 2. Ето от тези клан чест, вижте, чест. Аз бях на 5-то място Mar the Best с 85 коронки, 10 от 10, както виждате. И ние сме 50 от 50. Преди много мъничко, преди най-ниския не е на втора, не е на първа арена. И те много и нисчък, обаче и той са вдигне на по-горни арени. Нека изиграем едно в 2 да спечелям някакъв чест там, както ще ми се пада. Сигурен съм, че ще бъде Силвър. Сигурен съм, защото си гледах и статс Royale, съм си гледал скоро. Значи хора, Legendary чест и 10 честа след това Super Magical чест. 10 честа, добре, то Мирора не ми харесва. Аз Мирора не го ползвам. Той пък го ползва. Нека си го ползва момчето като иска. Тук ще сложим Инферното. Малко да помага. Сега. Скитармито. Бам. Клонето го ползвам. Сега разбрахте за какво го ползвам. За увеличаване на атаката. Но сега няма смисъл, защото всички ще умрат. Виждате, нашите кули много ги източиха. Но ние трябва да се справим сега. Бързо не умре, Бомбик. Правим Бомбика. Да пуснем един Wizard. И ще пуснем Giant след Wizard. О, добре. Той ми хареса. И сега ще сложим един клонек. Ето е така. Аре, ето Baby Dragon. Слагаме Инферното. Да видим какво се получи. Инферното ще убие валкирата, която за щастие се насочва към барбарианите. Сега се насочи към Инферното, много ясно. Пускаме и майнара, за да не се получи атаката.
Аз помислих, че ще ми се получи, да, ама не се получи, кой знае колко. Ще пуснем скитармито. Скитармито да отблъсне другото скитарми, колкото е останало на другото скитарми. И чайте да намалим. О, Браувик, от тия знаеш, че ще пусне Ексбол. Айде, дай му. Не ме интересува, то стъпя Окрайдър, Хокрайдър. Аз просто пускам клонека и се наслаждавам на вземането на колата. И сега както виждате, ще ми вземат и двете коли, нали? Виждате. И аз почвам и така, чуето те да блокират. Значи отляво майнара ще я вземе. И отдясно тя ще я вземат, за щастие. Сега нека вземем и главната им кола. Да, изстрели. И сега клонака ще направим много стабилен демидж, според мен ще направим много стабилен демидж. Не беше кой знае колко стабилен. Пускаме Инферно Драгана и да се надяваме, че тази атака се получи. Така. Да, Валкирия не знам. Не знам какво правим за нея. За нея Валкирия. Значи този Миньон Хорд не ми хареса. Не ми хареса този Миньон Хорд. Миньон Хорда не ми хареса. Не ми хареса. Сега наша... По-добре, ето го комбото. И сега ни пускаме Уизарда. Айде, дай му. Това беше много епично, хора. Много епично, но пак спечелихме. Честа Силвър. Голден. Супер Голден. Така, както виждате. Айде бе, зареждай. Правя Full Golden Chest Opening. Както виждате. Full Golden Chest Opening и всички са ми от 7 арена. Както виждате, имам 1963 купи. Ето с мобизена ви показвам. Вижте това, където има мобизена. 1963 купи, а за 7 се искат 2000. Сега ще ви кажа. Честа арена ще има някаква яка карта, ще е таковата супер. Другите, тук ще има и тук другите две. Значи чая малко, спри са бе. Къде другата съм? Сун. Чай, че ми прегря телефона. Значи 1, 2, 3, 4, 4, те са. Спри са, ба. И ще ти се. И хора, аз това исках да ви покажа. Мисля, че добре. И вижте, джемове съм събрал 91. Мисля, че за отсъстването на клиповете доста съм направил. Да се вдигна 7 арена, 8 левел, приса 8 левел и 2 легендарки и колона да взема и хубав клан да си вляза. Хубав клан. Надявам се да сте доволни от резултата, дето е нямало кой знае колко клипове. Вече ще виждате 2 в 2 батали с 2 легендарки. И това ще бъде, хора, надявам се информацията, която ви казах сега 2 в 2 да ви харесал. Вижте какъв чест опенинг ви готвя. Чайте да ме видите статус рояла. Кой ще кажете? Чайте да ме видите статус рояла. Ето статус рояле. Не е честно така. Не ми харесва. Ето, статус роял. Така, влизаме в статус рояла, хора. Спри съм. Съжалявам, че така прегря телефона. Ама просто
Цял ден съм на него. Чайте ще го... Айва, няма ми пилкаш повече, защото ако пилнеш още един път, не знам. Ако пилнеш още един път, не знам. Ето, вижте ми моя код. Искате, влизайте и ми гледайте. Стационара моя. И ми пишете кога ще ми са такова, ако искате. Това направо годно. А бързо преди да гръмна от телефона. Базикам се. Няма гръмни. Ето вижте, 2011 копии са ми най-многото. Ето, то предпоследния е Legendary сам. Само да заради малко. Харесва така, ми харесва. Ето. Legendary и Super Magical Chest. Ето, виждате, тук аз бях отворил един Giant Chest, обаче нещо програмата му обзен не ми такова ще оправи, не ми искаш да ми снима, аз оправих сега и сега снимам, нали? И ще снимам много по-често. И вижте, Legendary Chest и Super Magical Chest. Те очаквайте Chest Opening, Giant Chest и Magical Chest много скоро. Защото и те са много близко един друг. Giant Chest след 30 няколко честа и Magical след 44. И Legendary-то, епика не ме вълнува. Legendary-то 252 честа до нея и 262 Super Magical честа. И чао хора, надявам се клипа да ви е харесал. Айде ето, нали ми видяхте тук. Имам Viber, така, да се чуете. Така, се чуете. Имам ли Viber, нямам ли. И Facebook имам, обаче аз не го влизам през интернета, през Google. Ай хора, това ще бъде този клип. Надявам се информацията да ви е харесала. Ако така, ставите по един лайк, абонирайте се за моя канал и цъкнете камбанката, за да получавате известия за новите ми клипове. И до нови срещи. Бай-бай!